Здравейте, приятели! Днес ще поговорим още за един вид застраховане, което е пряко свързано с нашите финанси, а именно рисковите застраховки живот. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Станил Дерменджиев и съм финансов консултант в Българска образователна кибернетика. Животът е пълен с изненади, щастливи моменти, постижения, но и неочаквани събития. Често сме загрижени за нашето настояще, че забравяме да се погрижим за бъдещето на най-скъпите хора. Ами, ако нещо неочаквано се случи с нас, ще бъде ли вашето семейство финансово защитено? Днес ще поговорим за един инструмент, който може да ви даде сигурност и спокойствие. Така наречените рискове застраховки живот. Какво представляват тези застраховки? Най-така общо казано, тези застраховки представляват нещо, което може да се опише като финансова възвръзка. Това ще рече, че ако нещо неочаквано се случи с вас, те ще осигурят финансови средства на вашето семейство да посрещне спокойно ежедневните си разходи. Те могат да бъдат под формата на погасяване на кредити, образование на децата, за да им осигурят така по-добро бъдеще, плащане на наеми или други разходи, които възникнат в нашето ежедневие. Рисковите застраховки защитават вашите близки от най-лошите сценарии и така ви дава спокойствие, така че вашите близки ще бъдат финансово обезпечени, независимо какво ще се случи с вас. Самите рискови застраховки живот най-често се сключват от самите нас в полза на нашето семейство и на близки роднини, които ще са бенефициентите на обезщетенията, ако нещо непредвидимо се случи с нас. Покритите рискове най-често са смърт в случая на злополука или заболяване, обезщетение при трайна неработоспособност, която тя се определя от ТЕЛК-НЕЛК съответно, и към тези застраховки след договорка допълнително с застрахователните компании може да сключите и допълнителни покрития като дневни пари за време на неработоспособност или хирургическа операция, но основната им идея е, че сключвайки договор за застрахователна сума, примерно 100-150 хиляди лева или пък повече, за период примерно между 1 и 25 години, върху нас самите, ако се случи нещо непредвидимо с нас, тази застрахователна сума да може да помогне финансово нашето семейство и близки, които получавайки я, да могат да се чувстват спокойни, че ще могат да покриват, както споменахме по-горе, ежедневните разходи. Естествено, както и при другите застраховки, и тук има някои ограничения, но който се интересува по-подробно от такъв тип застраховки, винаги може да ми пише на Viber на телефон 0884 09 2984 и да обсъдим по-подробно неговите нужди и да изберем правилната за него застраховка. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете палчето нагоре, като по този начин ще подкрепите неговото развитие и попълването му с още актуални застрахователни и финансови теми, които сигурен съм, че вълнуват всички вас, които следите публикациите в този канал. Кое е важно преди да се насочите да сключите застрахователни договори? Като това важи не само за рисковите застраховки живот, но и за всички видове застраховки. Това е първо да знаете каква застрахователна сума да изберете, за да може да покриете тя вашите нужди и за какъв срок да сключите договор. Второ, да изберете застрахователна компания, която се е доказала на пазара и има дълга история с предлагането на подобен вид застраховки. Друг важен белег е самата застрахователна компания да е презастрахована, т.е. договор с презастрахователна компания, ако нещо се случи с самата застрахователна компания, да има кой да покрие нейните разходи и по този начин и самите клиенти на изпадналата в затруднение компания. Но това са по-скоро важни, но второстепенни въпроси. Основната идея на рисковите застраховки, приятели, е, че вие сте основната производителна единица и носител на доход.
за вашето семейство. И ако се случи нещо непредвидимо с вас, в семейството ви е финансово защитено. По този начин се изразява още веднъж връзката между застраховането и личните финанси на даден човек и неговото семейство. Това е накратко за какво може да ви послужат рисковите застраховки живот. Благодаря ви за вниманието и до следващите ни срещи, където ще наблегна повече на още една тема, която помага за развитието на нашите финанси, а именно инвестирането. До скоро!